schön, du schöne, schmutzig Barsch. Yeah.
gibt es schon wieder hier. Thank you.
Bis bald, wir sind noch reingeschaut. Okay.
Erste! Braun. Braun im Menschen.
Oh,
özellikle Enza Antonio Banderas Bozani Ankara'nın bağları Fadi Son Fadi
arkadan gelin. Ultim Eskotuna Ancho. Stopperisi Leva. Stopperisi Evo. Hadi be. Thank you.
Hadi Thank you.
Първо живяме така с една много хубава маса. Не ставам за ви кажа парчета, но няма кой да ви се подобра. И така продължаваме с нашия съгражданин, наш приятел. Удаличко, 200 евро виждам. Как ви предпочвам, това са много важни хора на семейството, 200 евро да са живи и здрави. Усещам ли какво искаш? Да, усещам. Ами, мисля, минутка и половина, две минути. Така, 100 евро. А, това ти сметва кучията. Да. Колега Майдър, кучията да жив здрав 100 евро. Да, той е начин на мен, колега. 200 евро от Писер. Да, ще ти здрав. Малко аплодисменти, няма ли? Какво става? Хора, ходи ли сте? Айде, Марко! Чета, пригответе, нали знаете, духовата музика. Ами, това е нещо следове, брат, ако било трябва, жив и здрав да си, те трябва да оркестра, защо? Ето така ще ви стои лица. Айде, учете, си мило! Продължаваме тук с нашите братовчени.
Komşuya acım kıyafet okudu. Yıl çıktı esmeme, altı stoya var. Orta... Orta iki oldu. Esmeme, bak, bak, bak. Başka bir...